Е, сега Сними, оди се сними с дядо Коледа. Отчита ли там време? Айде! Искам и аз, дядо Коледа, с теб. Искам и аз с теб. Има и още едно. Има и още едно дете. Да. Айде! Чакайте сега. Дядо Коледа как? Подаръци, не да си правим снимки. Как пътува дядо Коледа? Супер! Там гледай. Класа! Елените бързи ли са? Бързи ли са елените? Най-добрите. Видео ли? Купидон е най-бързи. Рудолф, какво прави? Рудолф нищо. Ама Купидон е много добър. А комета? Комета е супер. Така. Гого, Гого, виж, явно си бил доста послушен. Бабе ти, махни пиперонката, бабо. Боби ли се казваш? Боби, виж дядо Коледа, бе. А ти? Гого. Се казваш? На колко годинки си? На 5. На 5? Браво на теб, ти много Това е най-послушното момче. Слушал ли си тази година? Да. Браво на тебе. Я да видим сега какви подаръци има за вас двамата. Колко си бил послушен, Гого, кажи? Много. Много послушен. Аз потвърждам, дядо Коледа, тази година Гого беше най-послушното дете. Най-послушното. А Боби? Боби също беше много послушен дете. Има много подаръци. И Крисето, Елчето, виж Елчето. Дай да видим къде са тия подаръци. Къде усмивката? Къде усмивката? Я да видим сега, какво е това? За кого е? Това за кого е? Има там един. Не е написан. Какво пише тук? Да не е за Гого и за... за мен. Те си надписани даже. Ма разбира се. Нищо не пише тук. Чакай малко. Чакай да видим. Чакай малко. Няма кой да чете. Няма кой. Мариана! Те си ги надписват тия работа. Не знам, виж там отпред трябва да пише нещо. Мариана. Да не е паднала лепенка. Това е за тебе. Тук пише. Това е за Джеси. Нещо не става станат работите. Я да видим другите. Я големия чувал. Мариана. Отваряй го горе да разбере. Дай големия чувал. Дядо Коледа говори с теб. Големия чувал. Я големия чувал. Извинявайте, красавица, ще може ли да дадете тази слежанка? Дай му чаша. Слежанката, ако мога да дадем това малкото джидже. Малкото джидже. Айде малкото дече. Я да видим това малко джидженце, слушало ли е тази година? Снежанки е съдейства на дядо ти Коледа да води подаръци. Дядо Коледа ще го даде. Я дайте тук на мен че аз малко съм вързан. Дайте малко е заед. За кого подаръка искате? Дайте да видим какво е това. Айде, Снежанка, съдействай по нас. Който слуша много. Гого подарък за теб. За тебе, хайде! Виж какво! Заставай там до дядо Коледа. Заставай до дядо Мръс. Застани до него. Чакай, Гого. Дядо Коледа. Виж там. Снежанка. Ела да те гушна, Бобче. Ела, че мама снима. За Криси. Ето Криси. тук пише за Гошко, бе. Раздавай подаръци. Помагай там. Пише за За жени. жени. За жени пише там. Дайте. Чакай, сега. Ето. Виж. Така. Гого. На здраве на дядо Тимо. Криси там и ги слагай. На здраве на дядо Митин, кажи. Кажи на здраве. За Гого. Сърдиш ли ми се нещо? За най-доброто дете. Гого. За Гого пак. Давай тук турбичките. Топа се за него пасичко, бе. Тук още нещо пише. Тук пише за Гого, виж. Георги. Дед Мороз. Тук пише за Георги. Това е за тати. Тати, За къде е баща тати? ти. Къде е баща ти? Къде е баща ти? Няма. Я виж спалната го викни. Айде го извикай, да. Кой ще джапанките? За Криси. Знам, че са на едите, сега ще питат. Навънка ли? Добре отишъл да купи бира. Давай следващия, айде. Айде го там, давайте сега. Това Кажи на за дядо Коледа, че баща ти Госмак. Гледай какъв. Мане, топа много, Боже, бе. пристига Ти ли тук. си Гого? Ти ли си Гого, ми кажи? А ще вчерпиш нещо за пиене? Аз пия мляко. Нямаме мляко. Аз съм Сипи му една водка, Гого.
Айде, ла. Да, Вземи една водка на дядо сипи му Коледа. да се сгрее, той му е студено. Ще ми кажеш ли тези подаръци на кой бяха там другите? Аз съм ти служила тук. От другите отзад. Кой бяха? Дядо Коледа, я кажи на Снежанка да се наведе да отвори шкафчето. Това за кой е? Ма ти си имаш За пиене, кой аз си нямам, Снежанки, защото че така. ти? За кой е? Не съм си сипал, нали? Помощничката на дядо Коледа ще каже ли за кой е това? И за малкия Гого, за голямото дете. Много бе. Как за тебе? Ле, какви? Боже, какви пода... Колко пакети за тебе? Дед Това Мараш, ще има една седмица и А това отваря. за кой е? не се разговой. Тя е за големия Гого. За големия Гого. Това за баща ти. За баща ти пак е през теб. Чакайте, господине, не бързите. Какво ще пием аз? А ще да докараш нещо. Чакай, че то му пресъхна му Айде, главно, дай ще малко до на Коледа. дядо Коледа. Трябва да Ама черпи не за да подаръците. Пиши за Боби от Буйчо и Буйно. За Боби. На Боби. Хайде. Имаш подарък. На Боби от дядо Коледа. Много подаръци има тук нещо. Вучо и Вуйно. Ето пак. За Гого Джуниор. Кой е Гого Джуниор? Гого младши кой? Ето го. Леле, Боже, какво стана тук? Ти толкова много си слушал, бе. Това да не е някой лаптоп нещо за Ма ти си бил Джуниор. много добър днес. По-хубаво е. Тая година. Го подаръци. О, това ще ли има? Абе, Ти не си слушал, дядо. Много младши, той Аз си не знае слушам. името. Да, ти ли си? Да. Ма ти си много послушен. Да. Я поправя от 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 7, 8, Не. 9, 10. 10. Браво на детето! А това за мен ли е сега? За мен. Защо да не е за мен? То се пише, а? Пише ли си? Тук прилива. Давай. Нали нема така. Още ли има, бе? Помагай на дед Мараш. Какво За пише? кого? За Боби от Криси. И такива ли ги Добре, си имаме? подаръка на А Боби. Криси коя е? Коя? Коя е Криси? Лелю, кажи. Сестричката ни. Сестричката ми. Сестричката ти от... За... Да. Дето се прозява. Дай на Боби. Я да видим. Дай на бабата. Давай следващия. И Дай на тук бабата само кола. пак ти искаш да О, За дърпиш. Боби от Гого. Крън за Кой е това. Гого? Обърне да гледа. Ти си подари подарък, подари му го, айде. Айди на Бобчето, ай. Кажи, заповядай, Лелю, ела. Сега ли кажи? Кажи се Боби, братче. Давай следващия. Следващия ето този Боби, Бобби. виж колко Я да подаръци. видим какво пише тук. Виж какво става. За мама Жени от Много се спи Гого, сигурно. Криси и Гого старши. Надяваме се това да е най-романтичният подарък Не на може да ни отричаме. Седем години. За още 7 години. Не, за тези 7 години. Тук какво пише? Аз имам Ела да повече. прочетеш какво пише, че аз малко не виждам. Трябва тук да челата. научиш буквите. Те ти да. Какво ще дадеш? Ще му Че си става на сопчето. Пише На за Жанке. джопето. Охо! Ой, Кой е джопето, бе? Кой? Много А, кой стеногата ли, бе? Много тежи това, бе. О, Давай следващия. Лелю, няма така, трябваше да кажеш, деди, заповядай. Много подаръци имате ви, аз имам следващия. Трябва да бъркам. Да, Тук трябва. пише за Пепи. Къде е Пепи? Кой е Пепи? кой е Пепи, бе? Вуйчо, Пепи. Гого, кой е Пепи? Има Чичо, Буйчо. Кой е Пепи, бе, Лелю? Чичо, А къде е Буйчо, Чичо? Буйчо, Пепи. Вуйчо, Пепи. Вуйчо. На Леля Мариана. Не. Ще дадеш ли после на Пепи като дойде? После, Айде, отдали го някъде, искам ти да му го дадеш. после ще му... Не, После, не, не. Лелю, ти ще му го дадеш. Прибери го някъде и после да го дадеш на Пепи. Айди, дядо Коледа. О, той Само. е. Не знам как, може да си спинем. Айде, дядо Коледа, на здраве. Какви хубави На здраве. подаръци. Айде, За идвай. най-доброто, Идвай, най-добрите идвай, деца. идвай тук. Гого, Гого. Айде на здраве, дед Марос, едно Айде, време като ме айде, гушкаше, не ти айде. казвах Айде. за чао. Айде, дядо Коледа. Айде. Иво, Айде, благодари тук за е те. подаръците. Кажи благодаря. Айде, Гоги, айде на теб. Аз и няколко подаръка. Няколко за Крис, На Гого. няколко за Боби. Тук пише за баба Кони. Опа. Как ме познаваш, О, бе? Много леко, не давай така. Бързо, че елените са гладни и трябва да бягаме.
Да. Това за Чичо беше, нали така? Пусти го долу. Да. Давай следващия. Какво е? А тук не Не ми пише, пипай пише. подаръка, бе. Коля Криси, коя Криси? Оле, мъничкото бе. Лелю, коя Криси, Гогол? Кажи коя Криси, бе. А, така, браво. Вече се научи. Сумка я, Айде, Гого. Криси. Получаваш подарък. Елфчето ти да. Давай. Ой, това голяма чантата. За баба Крони пак. Вие много сте послушали тази година всичките. Много слушам, аз ама чак такава голяма чанта, май не заслужавам. О, баба, ти се уреди. Дед Мороз. Не ми пипай. Това е за... Дето Няма да Коледа спи с много мене. те набелязал. Кой е този старец? Я кажи, Кой е приличаме ли си? Нали? Нали? Това аз пак са ме снимали, пак реклама. Да. Първи от ръкома. Това е за... За бата Иво. Къде е бата Иво? Ма и той не е бил послушен тази година. Колко е бил послушен? Той е бил послушен. Аз съм по бъзки. Бил е, казваш. Кажи. От кой не разбрах? Заповядай. Благодаря. От дядо Коледа. Леля. Дай ми първо целувка, иначе не го искам. Целувка на Леля. Дай ми първо целук. Като го натиснеш... Мерси, Лелю. Нали? Още има. Още един и това. Ей, тая ка не свършва, бе. Видя ли дядо Коледа тук колко са се подготвили? За тати Гого. Я ходи да го викнеш, бе. Къде се затри то човек, виж? Забира ли отиде? Къде отиде? Той го изпусна. Ма да не е в Къде туалетната, отиде? бе. Гого, бе. Ева се не при. Гого, Туалетната ходи, виж ли? изпълната да не... Видях и го няма. Няма ли го? Къде е чезнал? Отишъл да купи той бира, отишъл защото до бирата мазето. свърши. Боби, ще ходиш ли при дядо Коледа, Боби? Къде отиваш сега? Няма ли да... Детето не Я ми мърда. предлагам Снимай се и ти Няма, си то високо. вече спи с отворени очи. Снимай се сега. Аз спи. А? Не спи? 10. Я ме снимайте с Айде, да, ето момченце ги. и с малката Да, джидженце. айде. Джидженцата на дядо Коледа да ме снимате. И О, с служанка. Как еднакви са ви Къде е телефон цветовете? сега? Чакай, Кой от чакай. всичките? И с Снежанка да ме снимате. Аз с Снежанка искаш ти. Да. Ей, дядо Коледа, мръсник такъв. Много харесаха твоята Виж го снежанка. колко. Нещо... Внимавай, че това е на господин Георги, жена му. Не си падай по да не се... Ще си имаме разправи. Да. Браво на моето момче. Аз другата година да идвам ли пак? А Да. какво да ти донеса другата година? Боби, ходи се снимай, Боби. Чакай, то не се знае тогава дали ще е слушал. Друго? Друго пуска. Пушка, катана. Да не забравяш да го кажеш. Да. Пушка, катана и камелеон. Друго? Боби, айде да се снимаш дядо Коледа, Боби. Айде, ла. Сетих се. Какво? Друго е обувки. Бутуша ли или обувки лачи Така ми? да охата да се снима. Боби? Обувки лачи Айде, ми. ла. Ей, ама тук преливат твоите. Айде да ти помогна ли там да ги носиш в... Носи си ги там и в стаята. Носи в стаята, там си ги отвариш. Виж колко са много. Носи твоите в стаята. Носи... Тук. Тук ли искаш? Чакай да ги заредиме твоите. Баба ще Да значи. ги не ритнеме тук, Къде нещо си? да ги Ей, не ритнеме. Виж. И аз усмихни. Погледни. Хоу, хоу, хоу. Нещо са... Айде, Снежанка. Плашил. Айде Мераклети, дядо Коледа, аз само Гого се прибера, ще му Кой му кажа. се спи? Кой му се спи Ще там? му кажа на Гого, че Снежанка не знам нещо. Да пипай там, бе. Гого ще А, изпратиш не ли пипаш. дядо Коледа? Една снимка с дядо Коледа да го изпратиш. Аз къде се остави? Ама искам и аз да се снимам с дядо ти Коледа, бе. Много Чакай.